Това, което ви предстои да научите, може да ви шокира, но завинаги ще промени начинът, по който общувате с момичетата. Когато приключите с това видео, вие ще знаете какво наистина привлича жените. И не е това, което те ви казват. Много мъже нямат успех с дамите и причината за това е много проста. Това е начинът, по който те виждат жените. Хиляди години насам, мъжете са тези, които правят първата стъпка към жените. Но напоследък има повече объркване и страдания от всякога. И това не е защото в миналото просто си можел да вземеш жена на раменете си и да я прибереш у дома. Виждате ли, повечето мъже се държат с момичета базирано на каквото те им кажат. Те слушат това, което тя им каже, вместо да гледат това, което прави. Това е най-голямата грешка, която момчетата могат да направят. На доста момчета им липсва дори най-основното разбиране за женската природа. И поради това те се провалят. Някога чудили ли сте се, защо никой не казва на жените "бъди жена" на думите си? Има причина защо никой не го прави. Защо? Не е защото всички жени са лъжци или не може да им се вярва. Това е поради тяхната женска природа. Нейните движения не могат винаги да бъдат обяснени с рационалният ум. Жените слушат начинът, по който нещо или някой ги е накарал да се почувстват. Женската и мъжката енергия са привлечени една от друга и се допълват прекрасно. Най-женствените момичета са привлечени от най-мъжественият мъж, но за жалост доста момчета не само им липсва това основно разбиране на женската природа, липсва им и знанието за собствените мъжки ядра. Доста по-често ние виждаме момчетата да стават и да се държат по-женствено. Доста от тези момчета не са наистина толкова женствени по природа, но са били научени да се държат по този начин. Начинът, по който можем да разобличим този факт е прост. Ако мъжът се държи женствено и е привлечен към женствени момичета, ще знаете, че държанието му не е неговата природа, а е неговата подхрана. Защо? Ако сте привлечен от много женствена жена и вие се държите много женствено, ще я отблъснете надалеч като магнит от същият полюс. Когато два магнита са бутнати един към друг, противоположните полюси ще се привлекат един към друг, но еднаквите полюси ще се отблъснат. Друга голяма грешка, която момчетата правят, е да слагат момичета преди всичко. Това също е и директен резултат от липса на мъжество и липса на цел в живота. Представете си жена, сама в леглото през нощта, фантазирайки си. За кого тя си фантазира? Мъж, който е обсебен от нея цял ден, до момента в който неговата мисия дори няма значение, или тя си мисли за мъжът, който има силна цел в живота? Мъж, който прави всичко, за да постигне целите си. Мъж, който живее силно над собствените си правила. Мъж, който дори да е привлечен от жените, знае, че има по-дълбока и важна цел от тях. По-високо поставеният, разбира се. Нейният приоритет е кипенето от любов, а вашия приоритет е вашата мисия. Полярността е това, което причинява сексуалното привличане. И поради това да си прекалено фокусиран върху нея не е мъжко. Момичета никога няма да го признаят, но те искат да поставите целите си над тях. Някога чудили ли сте се, защо момичета харесват бокуците? Те са егоистични и се фокусират върху собственият си живот. Те не са нуждаещи се и търсещи одобрение като типичният добър човек. Черта, която е доста сладка в една жена, тъй като подчертава привързаността и подчинението, но въобще не е сладка в мъжете. Доста видеа онлайн ще ви научат бързи трикове да привлечете и да манипулирате жените, но нито едно от тях не работи толкова добре, колкото наистина да разбирате какво беше обсъдено в това видео. Братя, не забравяйте какво ви казах в това видео. Ако искате още подобни видеа, не забравяйте да натиснете бутона за харесване и за абониране за този канал. До следващият път.